категории 2 победител Мария Николова Перник, Василина Котоманова взема трето място. В момента Лора Петрова от Севиево, Елеонора Борисова, Сенчи Доловач, след това Дария Петрова, управител Жозеф и Рада Сазонова и на Кръса. Равна среща, една минута продължение. Робърт Демченко, Никол Наварна и Емислав Генчев, Аскер Стара Загора. Победител Елеонора Борисова, Сенчи Доловач, Лора Петрова взема трето място.